pensi? La valletta sta stramata. Se siamo sempre anche noi, forse tu. Tu si vuole dire vanicchi? Много интересни. Дълбочината е някъде около 15-20 метра тук. Отвесна скала. Ето как преди малко се разбиваше вълната и се образуваше едно много интересно. Сега обаче спря малко вълничката, добре? Ето сега се отива. Засилва се. Засилва се. Как се връща. Когато се дигне вълната, се получава много интересно от вълната. Вълната. Морският вход към Валета. Пристанището и столицата на Малта.